Айде! Дами и господа, X-Strike TV, гледате в момента много хубава гледка, отдавна не сме се виждали по каналите, зад камерата Звездака, така да го покажем. Ще бъде качено, ще го гледате, завършваме са пак от новото начало, виждате какво перфектно място сме. Къде сме? Къде сме? Къде сме в Русе, това е Дунава, ако някой не го е виждал да скочи да поплува. Е така, януари месец, 23 датата, 2015 тази година очаквайте много нови неща, нова яка музика, Star Motion Studio, новия албум на Звездака и още проекти, които ще бъдат издадени в интернет. Как се казва албума? Албума, той когато има време за интервюто ще разберете всичко за по-нататък. Така че очаквайте, слушайте, гледайте, посетете страница на Facebook, Star Motion Studio, гласувайте и такъв е живота. Продължаваме с всяката музика с Star Motion Studio. Yeah!